Здравейте, аз съм Елица Стойчева, вие гледате Cold Fashion TV. Тази година генерален партньор на Summer Fashion Weekend съм Mercedes-Benz от Silver Star. Време е да започваме, хайде! На Марината. Тази година, знаете, наш генерален партньор е Mercedes-Benz от Silver Star. Мисля, че става все по-световно, нали, Пепе? Въобще не се съмнявам в това. Вие ставате все по-добри. За пореден път, за трети път превръщате Марина Диневи в наистина прекрасен подиум моден. И с наличието на подобни автомобили, яхти, световен моден подиум. Залез, море, какво може повече да иска човек? Абсолютно е така. Вие винаги с Елена двете сте с страхотни тоалети. Как подбирате тоалети за такива по-изискани събития? Ами, първо според настроение, според мястото, според очакваното събитие. И разбира се, тук сме на морска тематика, нещо елегантно морско, леко и приятно. И е важното да имаме настроението и усмивката. Абсолютно се вдига нивото и на гостите. Да допълня, да? Че без да се наговаряме, понякога сме много добре нацелени. Абсолютно усетих, че сте и двете на вълна Шанел днес. Great minds think alike. Абсолютно е така. Това ниво на Mercedes, това високо ниво, аз самата лично съм привърженик на тази марка коли, съм от клуба Mercedes от край време, не изневрявам на марката, просто моите адмирации наистина за спонсорите на събитието, високо ниво. Абсолютно се дига нивото и на гостите, мисля, че и на дизайнерите днес, кого очакваш с нетърпение да видиш и като журналиста питам. Обожавам да гледам ревютата на Албена Александрова. Харесвам много като дизайнер и като човек, така че с нетърпение очаквам ревюто на мадам Рошев. Миналата година тя представи една много хубава колекция, вдъхновена малко и от Ив Сен Лоран. Видяхме сафари стил, видяхме оранжево и червено. Сега ще видим с какво ще ни изненада. Отделно SSG, диамантите. Смятам, че Мерцедес, диаманти, хубава Марина. Очаквам приказна вечер. Все предпоставки за една страхотна вечер. Ами, дами, благодаря ви, че се спряхте при нас и ви пожелавам наистина да се насладите и утре ви очаквам отново. Със сигурност. И ние благодарим за вниманието и очакваме с нетърпение гост изпълнител тази вечер. Много се радвам, че отдавате голямо внимание за младите таланти. Тази вечер мисля, че Йоан Карамфил. Точно така, Йоан тази вечер ще пее. Ще го гледаме с удоволствие. Рок енд рол! Благодаря ви и още веднъж хубава вечер. Изключително ми е приятно да видя госпожа Елена Кристиано, не само на мен, абсолютно всички хора и екипа ви, голяма част от гостите ни много ви харесват и ви се радват. Как решихте тази година да бъдете партньор на летния ни ивент Summer Fashion Weekend? Едно от най-стойностните събития, което е свързано с модата в България, това е Fashion Week. Summer Fashion Weekend е част от тази прекрасна инициатива, която организира Code Fashion, така че за мен е чест и удоволствие и мога да споделя и огромна радост, че ние сме отново партньори и в най-престижният летен форум на годината. Вие не спирате да работите, сега сме в разгара на лятото, но какви са плановете за есента? Плановете са повече, може би от условията, които ще имаме. Разбира се, да, притиснати сме. Но ние сме в бойна готовност, така че в случай на възможност имаме различни програми, които включват срещи с наши клиенти, семинари, обучения и също така и развлечения. Така че ние сме готови, очакваме да видим есента какво ще ни поднесе. Но ние сме оптимисти и вярваме, че нещата ще се случат. И ние сме такива, затова сме и заедно тук. Пожелавам ви една хубава вечер, успешен проект и още много нови неща през есента. Сърдечно благодаря и поздравления за това, което прави Code Fashion. Така че и на вас успех ви желая. Ще се забавляваме два дни. Много ви благодаря. До скоро. Включително удоволствие за мен е, че тази година един от партньорите на Summer Fashion Weekend са и медицински център Равив. Добре дошли на събитието. Как решихте да се включите?
Беше много емоционално, защото преди няколко месеца направихме едно видео за Code Health, другата телевизия, която оперирате, и по стечение на обстоятелствата разбрахме за събитието и решихме, че това, което ние правим, витаминните инфузии на два франчайза в България, е супер подходящо за хората, които посещават това събитие. И знаем, че може да помогнем прекрасно. Абсолютно сте прав, защото освен Code Fashion и това да сме модерни, вече развиваме и Code Health и абсолютно модерно човек да бъде здрав. Затова разкажете ми малко по-обстоятелствено за вашите процедури. Сигурна съм, че знаете, зрители, адски интересно. Процедурите представляват венозно вливане на тези витамини и добавки, които хората обикновено приемат през устата. Каква е разликата? Приемайки през устата, първо не може да поемете достатъчно, за да се почувствате добре или въобще по някакъв начин. Приемайки ги венозно, усвоявате всичко и дозите са толкова големи, че ефекта настъпва почти незабавно. Здраве, енергия, оптимизирана имунна система, бюти ефект при жените, защото ние в Revive знаем, че жените нямат органи, те имат само кожа. Персонална оптимизация и възможност дори в зряла възраст човек да оперира като младеж в този живот и всичко, което му се подава през цялото време, да го поема и да го отработва прекрасно. Младежки организъм. Много добре звучи. Вече сме, за съжаление, към края на лятото и витамина море ще свърши. Така че разкажете ми все пак малко как да се подготвим и през есента. Предстоят едни такива интересни месеци. Те вече започнаха. Ако гледате стандартните телевизии, а не Code Health, там вече започна еуфорията с новата пандемична обстановка. За съжаление, да. Идеалният вариант е да направите една серия от 4 до 6 терапии, които да подготвят организма за предстоящия грипен и вирусен сезон. Тук не искаме да плашим хората с COVID, имаме решение за тях, но грипове, вируси и такива неща може да подготвим хората, може да ги третираме по времена, може и след това да им помогнем да преодолеят последствията от тези състояния. Много ви благодаря за това интервю. Пожелавам ви сега да се насладите на вечерта и по-малко работа днес. Също благодаря. Да ви е хубава вечерта и да се радвате. Благодаря ви и до скоро. Космоса с ProLag. Винаги много се радвам да ви видя. Сега сте партньор на Summer Fashion Weekend. Разкажете какво ново при вас. Българите вече все повече се грижат за себе си, така че имате още много работа. Имаме много работа и освен това имаме и голямата мечта. Сега участваме в проекта, който е на Илон Мъск за космоса, така че да се надяваме, че и там ще имаме доволни клиенти, които ще го ползват. И ще имаме и много нови продукти, които ще можете да опитате съвсем скоро. Ще имаме козметична серия, още много интересни неща. Все по-интересно става, виждам тук едни вкусни шотчета. С какво изстрелвате гостите в космоса тази вечер? Тази вечер заповядай с малко бадемово мляко, много пробиотик. И с банан. Звучи много лесно за приготвяне. Лесен е наистина, а пък страшно хранителен и много полезен. Много ви благодаря, нямам търпение да го опитам и ви пожелавам една много хубава модна вечер днес. Благодаря и на вас също. Меги, драго ми е да те видя на най-чаканото лятноморско събитие. Как се чувстваш тук? Ами страхотно, специално за събитието си дойдох от Гърция и то не е защото ще участва Йоан, а защото искам да ви уважа и действително много харесвам това и се радвам, че така това е една глътка свеж въздух в момента и е нещо, което радва душата, очите и сърцата. Имаме нужда от събития, ти готвиш ли нещо ново? Ами да, мога да кажа, че нали, смятам, че Мисис България нали, традиционно ще я проведеме. Готвя, така ще издам вече, защото нещата са напреднаха значително. След октомври смятам да направя супермодела в България, защото е по-трудно от Малайзия. Отстъпиха ми
така, гостоприемството, което бяха обявили. И ноември смятам да правя един от голямите международни конкурси Woman of the Universe в Маринела. Идеята на този конкурс е да скочат всички жени срещу насилието в пълната му форма, било срещу деца, животни, хора, жени и така нататък. Да се надяваме, че ще и след това живот и здраве ще замине и на мисис Селена. Смятам малко да се кача на самолет, защото много ми липсва. Меги, напълно те разбираме, защото и ние много обичаме събитията. Определено тежък график си направила, както винаги. Стискаме ти палци и ти пожелаваме тази вечер. Смятам, че от до година, като започнат за международните събития да канят и журналисти, да поканя вашия екип от България, все пак и ние да имаме журналисти, които да отразяват събитията. И ви благодаря за удоволствието, че съм ваш гост. И ние ти благодарим, Меги, за доверието и знаеш, куфарите ни винаги са стегнати, така че само казваш кога. Тръгваме. Александър Филипов от Кристиано Фрома и Алфа Парф, здравей! Първо искам да започнем с един поглед към твоите обувки. Все пак се намираме на модно събитие. Ти винаги си, винаги много тренди, много фешън. Кажи ми как се чувстваш днес? Супер! Наистина, Злати, се чувствам много добре. Благодарение, както всеки път на вас, защото вие сте хората, които организирате тези модни събития. Бих казал, най-добрите модни събития в България. Това е факт, но спорим. Така че чувствам се много добре. За първи път Кристиано Фрома участваме и на летния Summer Fashion Week. Уикенд, да, да бъдем по-точно. Искани се да е уик, ама няма да е уик, ще е уикенд. Така че чувствам се прекрасно и искам да кажа, че сме вдъхновени супер много и не много готино. На какви прически заложихте при момичетата? Ами, Злати, ние заложихме се съобразихме спрямо място, където се намираме, така че сме едни леко плажни, загадъчни визии, така че да сме съобразили сме се вятъра, морето и така нататък. Така че визите са едни много, много, бих казал, семпли, но в същия момент изглеждащи много добре момичетата, спрямо ревюта, които ще представим малко по-късно, ще видите. А тук са само топ модели. Кажи ми, послушни ли са? Искам да ви кажа, че моделите, тези модели, които са днес на тази сцена, наистина са уникални. Тук сигурно трябва да благодарим на Ivet Fashion за прекрасните модели. Наистина в момента тези модели, с които работим, наистина са на много голямо ниво. И благодаря още един път, нали, на агенция Ivet Fashion. А ще ми кажеш ли коя е топ тенденцията за лято 2021? Повтарям, че го накъсах. Да, ми с косата. Да. А ще ми разкриеш ли кои са топ тенденциите в косите за лято 2021? Злати, топ тенденциите бих казал, че са едни много, като всеки път и тази година, те са едни много небрежни, много небрежни визии. Примерно конската опашка е много модерна, бих казал, нали, загладения, мокрия ефект, който е с години вече толкова тенденции. Но, както знаем, на плажа винаги трябва да залагаме на нещо семпо, защото не бихме си предложили, например, някакъв кок за, нали, за едно такова събитие или за плажа, което не е окей. Така че леките ефирните прически са, бих казал, че са на модерни за, нали, за тази година като цяло. Аз специално искам да благодаря за кока, който ми направи. Благодаря ти, наслади се на вечерта. Благодаря и вие също. Чао! Здравейте, аз съм Елисавета Стоянова, а вие сте на Summer Fashion Week. Моделът и близка моя приятелка Елисавета Стоянова Гарева. А и да кажем, разбира се, нашите зрители съм сигурна, че знаят, но ти си и модел на годината жена за Code Fashion и Code Fashion Awards. Днес ти си гост на това събитие. Ще ми кажеш ли как се чувстваш в тази атмосфера? Ами, миналата година също много исках да дойда, не успях, но тази година вече си имам 4 покани. За първ път ще гледам нещата отстрани. Гледам, че при вас е спокойно.
предполагам, че ще бъде много хубаво и искам да започва по-скоро и да видя как е наистина от другата страна. Изглежда много лъскаво и много фешън. Видях, че беше в бекстейдж, поговори си с твоите приятелки. Кажи ми, даде ли им кураж, те вълнуват ли се, притесняват ли се? Много се вълнуват, казаха по-бързо да се връщам и да ги гледам. Да, вълнуват се, виждам ги, че изглеждат страхотно, много са сладки. Това лято си спря на българското Черноморие или успя да пътуваш малко и в чужбина? Ами, като цяло на българското Черноморие съм се спряла от няколко години насам, защото намирам очарование на края на юг, много надалече. И мисля, че няма да отида в чужбина тази година. Затова и ние решихме да направим това събитие за трета поредна година и съм сигурна, че ще се превърне в традиция на топ мястото на българското Черноморие. Да, страхотно е. Мисля, че имате голям успех. Благодаря ти. Надявам се много да ти хареса тази вечер и да намериш много вдъхновения. Благодаря. Весело и на вас. Здравейте, аз съм Йоан Карамфилов. Вие гледате Cold Fashion TV. До мен е Йоан Карамфилов, гост-изпълнител на първата вечер от Summer Fashion Weekend 2021. Здравей, добре дошъл. Как е настроението ти тази вечер? Много се вълнувам, много ми е готино. Вижте обстановката каква е. И си поглеждам моделките от време на време и така. Да ми разкажеш ли повече за себе си и за твоята музикална кариера? Занимавам се с музика от 4-5 години вече. По принцип съм актьор, но реших да се занимавам с музика, за да си добавя в CV-то, че мога да свиря на пиано, китара и така нататък. И те така се получиха нещата. Направих албум, ходя на турне в Англия, живея по принцип, там яко правя участие. Много се радвам, че в България сега ще свиря. Креативните хора винаги успяват да се занимават с няколко неща едновременно. Ще ми кажеш ли какво мислиш за такъв тип модни събития? Ами за мен рок-н-рол музиката и модата си върват ръка за ръка. Плюс това майка ми е Меги Салова, ние се занимаваме с конкурси и е много близо в нашата сфера. Мария Бонева ни е много добър семейен приятел и много се радвам, че мога да присъствам тук и за мен е много важно нещо, модата и културата. А самият ти, поговорихме си за музика, ще ми казваш ли как би описал своя личен стил? Ами, по принцип правя християнска рок музика с позитивно съобщение, но вече се хвърлих в метал и по-хард неща. Тъй, че зависи, прави проект Deep House, просто съм Йоан Карамфилов, цъкнете, вижте и това е. Супер звучи, няма търпение да видим какво ще ни изпълниш тази вечер. Тази вечер ще изпълня две песни, една нова песен Coming Home To You и една от предишния ми албум Nightwalking, Wild. Супер, желаем ти късмет. Вече ми много приятно, приятна вечер. Бена Александрова, а вие гледате Summer Fashion Weekend. За мен е изключително удоволствие да си говоря с Бена Александрова, Рошевата гарга. Здравей и добре дошла в Свети Влас на Summer Fashion Weekend. Съм в Свети Влас на Summer Fashion Weekend. Любимо място ми е. Днес ти имаш специален празник, отбелязваме 30 години на сцена, нали така? Да, точно така. Ще ми кажеш ли какво е да се твори 30 години и то ти не твориш само на българския пазар, ти си 6 месеца тук, 6 месеца в Америка? Да, така е. Всъщност аз творя тук, а там по-скоро ми е така, реализирам това, което съм сътворила тук. Разбира се и тук, не само там. Ами, човек като мене не обича да бъде на едно място постоянно. Аз преди така работих в Париж, преди това съм била в Москва. Бе пообиколила съм така. Динамиката на моя характер всъщност ме кара да бъда и може би по-ползотворна в тази сфера, да не се застоявам много на едно място, тъй като и модът е модус, движение, мобилност, то е много присъщо за мен. Можеш ли да направиш едно сравнение на българския моден бранш и това, което се случва извън България, в чужбина, тъй като си обикаляла толкова много? Това, което слуша в България е много високо ниво, първо, което особено мои дизайнери наблюдавам доста интересни неща и предложения.
Вероятно ми задаваш този въпрос, защото знаеш, че аз в Америка предлагам освен Рошевата гарга и доста български дизайнери, много интересни имена и не толкова вече млади и млади също така. И трябва да ви кажа, че се ползват с доста голям успех. Така, оригиналните им идеи, всичко, което са направили модерно, нестандартно, различно. Да, повлияни са от някои европейски дизайнери, разбира се, но всеки случай от някъде. Това няма нищо лошо, както се казва. Всички копираме от някъде. Въпросът е какъв собствен нюанс ще придадеш на това, което правиш, а то винаги го има. То никой не може да бъде едно към едно, нали? И в никакъв случай не бих казала, че нашата мода е доста по-назад, примерно, както беше, да кажем, 90-те. Имахме още много-много какво да учиме. Със слава Богу, информация има от всякъде, всеки се учи от някъде, кой в движение, кой по училища, кой както може общо взето. Но съм щастлива, че в България се случват изключително динамични интересни неща, напукна цялата тая пандемия, изтерясала история, която се развива. А ще ми разкриеш ли какво ще видим днес на сцената? Днес ще видим на Рошевата гарга фешън груп неща. Половината са на Рошевата гарга като дизайн и изпълнение, другата половина са на колеги от нещата, не са само мои. Тъй като аз скоро пак на ваш празник отбелязах с едно историческо ревю, смисъл 30 години назад Рошевата гарга, а сега реших да покажа новото, което ще е една част от тази колекция, Круиз колекция, и е предназначена за Лас Вегас като цяло. Звучи страхотно, надявам се да се видим и там, да ти дойдем на гости в Лас Вегас да разгледам. Заповядайте, заповядайте, ще ми е изключително приятно. Сега август, точно по това време върви техния Fashion Panair. Няма да съм там, защото съм си тука, но аз съм била много пъти. В никакъв случай, пак казвам, нашата мода не изостава от световните сцени. А говорим си за мода, харесва ли ти атмосферата, в която се намираме? Е, как, това ми е любимо място, Марина Динева. Има ли по-хубава Марина? Даже и в Европа за някои марини става въпрос, нали? Са доста по... Това е страхотно място, уникално. Преди малко седях там в едно заведение, гледах залеза, гледах яхтите, гледах хубавите хора, музиката, въобще цялата атмосфера, която тук е създадена. И смятам, че това е едно уникално място. Идеално е за мода, красиви жени, красиви мъже, красиви дрехи, хубава музика, бриз, яхти. Какво по-хубаво това да сме живи и здрави, само да си пожелаем. Както се вижда, това е трето издание, ще се превърне в традиция и се надявам всяка година да се виждам отново и отново тук. Дай Боже, успех ви желая и ще участвам с най-голямо удоволствие. Through my hair, think about it when you touch me there. Close my eyes, here you are. All alone, dancing in the dark. Tell me, baby, if it's wrong to let my hands do what they want. Late at night, I pretend the... На този прекрасен залив имам удоволствието да срещна Гери от Ванита, която тази вечер на Summer Fashion Weekend ще ни изненада с поредната си страхотна колекция. Гери, как се чувстваш на лятното събитие? Аз винаги съм много щастлива, когато участвам на вашите събития, особено тук, когато атмосферата е невероятна, сцената е невероятна, като цяло, цялата Марина, цялото море придобиват един блясък на това прекрасно събитие. За моята колекция... Тя ми е пилотна колекция, която е с бански и така поднесена доста по-екстравагантно, доста интересни визии има, дано да се харесат, вече се продава доста успешно. И какво ме пита, между другото, че така се отклоних след този залез? Да, залезът е невероятен, тук сме на Марина Диневи. Питахте естествено как се чувстваш на прекрасните ивенти на Code Fashion Awards, ти взе толкова много награди, както всеки път. Какво ново ти предстои през есента? Разкажи малко, знам, че няма да почиваш. Да кажа, да все пак отговоря по същество на въпроса, чувствам се прекрасно. В която и точка да се намирам, винаги ще дойда тук при вас, ако ме поканите. Просто невероятна атмосфера, невероятен екип. Предстои ми Париж. Дано, така стискам палци, да е достъпно, да не затворят, да покажем нашите произведения. Имаме там едно изложение в Who's Next. Там ще представим доста така добра колекция. Пролета, лято 2022. Стискайте палци. Втори летиме септември, доста скоро, дано да е отворено, за да може да се събират хората, да творят, да правят хубави неща и да сме здрави най-вече. Гери, докато ми разказа, настръхнах, така че съм сигурна, че ще има Париж. Толкова ентусиазирано ми го разказа, че съм сигурна, че ще се случи. Благодаря ти още веднъж, че както винаги си тук и нямаме търпение да видим колекцията. Хубава вечер и на вас и успех на екипа. До нови срещи!
ние сме Ми Ателиер, а вие гледате Cold Fashion. До мен е Мария Радосова от Ми Ателиер. Здравей и добре дошла на Summer Fashion Weekend 2021. Искам да ти кажа, че твориш адски красиви бижута и много секси. Кажи ми, как се чувстваш тази вечер? Емоциите са много големи, вълнението също е огромно. Всичко, което исках да представя, успях да го подготвя, тъй като аз съм бранд, който изработва всички аксесуари изцяло ръчно, с двете си ръце и влагам изключително много енергия във всеки един от тях. Искам да благодаря за поканата, за възможността да мога да се представя и да кажа, че целият екип се справя блестящо и всичко е 6. А ще ми разкажеш ли, тъй като ти си наистина една от първите дами, които наложи харнесите, как се приеха те в България, тъй като те са наистина доста екстравагантни? Честно казано, да, мога смело да заявя, че съм една от първите, които вкарат тази тип мода в България, но аз искам да я представя по съвсем друг начин от това, което се възприема на първо око, като се погледне модела. За мен е много важно дрехата на жената да бъде минималистична и с моите аксесуари да се получат една завършена цялост на самия модел, като по този начин жената показва стил, класа и подчертава женствеността си. Като цяло моята идея е да се носят върху затворени дрехи, официални рокли, панталони, сака. И моите клиенти са предимно насочени към тази стилистика, но разбира се, стават и могат да се носят от всеки тип жена. Това е идеята. Благодаря ти и може да завършим с едно изречение. Как би описал своя личен стил? Минимализъм. Минимализъм, да. Това е. Страхотно, благодаря ти много. Нямам търпение да видя какво сте ни подготвили. Аз и Димитрова от Сена Дизайна до мен. Здравейте. Здравейте и добре дошли на Summer Fashion Weekend 2021 в първата вечер. Ще ми разкажете ли повече за вашия бранд и какво ще видим на сцената? Моя бранд съществува от около 2013 година. Идеята е да обличаем всички жени, дали слаби, дали малко по-пълнички. Всички се чувстват красиви, независимо от големината, която имат. Всички принтове са ексклузивни, платовете, които ползваме, са абсолютно само наши. И така, от няколко години работим по въпроса, вече участието ни е второ в Summer Fashion Weekend, 2019 бяхме тук. И така, пожелайте ни успех! Пожелаваме, разбира се. Ще ми кажете ли, намирате ли някакви разлики от предишното издание от това? Успяваме ли да надграждаме вашите очаквания? Да, със сигурност много неща са подобрени. Винаги е хубаво да има развитие. Маркети, които участват, са по-интересни. И така, да, със сигурност има развитие. А ще ми кажете ли какво мислите за развитието на модната индустрия в България? Аз, за съжаление, не живея в България и не зная точно как се развиват нещата тук, така че не съм много наясна. По-скоро не мога да кажа нещо, съжалявам. Няма проблем, а дали можеш да отправим пожелания към вашите колеги, които също днес така се вълнуват да се качат на сцената като вас? Да, разбира се, пожелавам успех на всички. Мисля, че всички вършат чудесна работа и всеки влага сърцето си в неговия продукт, така че само успех на всички. Успехи на вас! Благодаря! Лека вечер! Брандът Лара Коротенко. Hello ladies and good evening. Welcome to Saint Vlas. Could you tell me how are you feeling here as a part of this seaside event? Thank you very much for our meeting together with this perfect meeting in the Fashion Weekend Summer in Sveti Vlas. And I want to say we together go from Ukrainian town Chernigov and preparing this is beauty collection name Ukrainian Borscht. I'm Lara Korotenko. I idea
preparing idea and textures for textile. And this is a beautiful woman. This is designer who is making this is collection. Okay, it's Natalia, Tatiana Воробей and Надежда Пирожкова. This is big collection and maybe big collaboration from Ukraine. Yes, it's very beautiful piece of art, if I may say like this. So are we going to expect you next year again? Okay, maybe about this moment I need ask my friends who is making next collection, maybe. Tanya? You know, here very nice place. I'm very like to be here, and big thanks for invitation, because here we have, you have a very special air, see relaxing time, and you feel perfect. Very hospitality people around, and I'm very happy to be here. Thanks to Lara. Next year we will sing maybe here or Sofia, and we always try to find something interesting. That is why we will see. Okay, thank you for these kind words, and you're very much welcome here again. Thank you very much. Maybe next year. Okay, thank you. Thank you. Слава Кръстева от Болт Ателие, здравейте и добре дошли в Свети Влас Марина Диневи. Ще ми кажете ли какво ще видим от вас на сцената тази вечер? Самото име Болт Ателие мисля, че подсказва. Ще бъдат смели, ексцентрични визи? Да, абсолютно точно така. Това е нашето лого за смелост, ексцентричност, елегантност в същото време и някакъв елемент от класика. Страхотно, а самата вие от къде черпите идеи, за да повтарям? А ще ми кажете ли самата вие от къде черпите идеи? Ами като цяло от заобикалящата среда. Пътешествия в момента не могат да се правят, така че каквото има наоколо като красота, което се превръща в дреха. Но ето, че днес се пренесохме на едно наистина райско кътче. Харесва ли ви атмосферата тук и това събитие, разбира се? О, да, разбира се, ние и за втора година участваме. Много е приятно като атмосфера, организация, всичко е много добре. Да ви очаквам и следващата година. Ще видим, най-вероятно. Сигурна съм, че ще се видим отново. Пожелавам ви наистина вдъхновяваща вечер. Благодаря на вас също.